фирма Русев Божевци. Уважаеми приятели на народните борби, знаете, предполагам, без никой не се бори тук така. Да ви съобща и да ви напомня и нашите спонсори, кои са на тези традиционни народни борби. Общинска фирма Тузлушка гора, както ви казах, и президента на фирма Шигруп Исмаил Шевкедов Акюфов, който е и общински съветник от ДПС, за което му благодарим за спонсорството. Аз локално срещан не olacak. Onlar da 2000 lira falan. Победител Ахмет Ахмедов Трескавец.